Да продължа с мувимейкинга, с любовта към киното на Александър. Той ходихме, нали, в Холивуд, разбрахме, че това, което се нарича Холивуд, не е нашата представа от едно това, което си имахме тук за Холивуд, нали? От Мир кино. От Мир кино, макар че това с павилионите са там за снимки, Universal е там, всички други, но намерихме му дори колеж, в който той да започне да учи, търсихме му и квартира в някакви квартали там, които направо ни изумиха, нали? Като цени ли? Като цени и като... Нали, там видяхме за пръв път как група от местни тинейджери удрят един от тия жълтите пожарни кранове и той се превръща в един красив фонтан. И на мястото веднага се събира огромно количество народ. Идват от телевизията, идват от пожарната, идват от линейките, нали, и става едно голямо шоу, нали, в тия места. И това е през деня, нали. Но проучихме ги местата и в последствие Александър реши да него го влечеше повече не техническата реализация на кинопродукциите, а сценарийната част на нещата, т.е. идейната част на нещата. И той затова избра Ню Йорк. Като там учи мувимейкинг, завърши тази година бачелър мувимейкинг в Ню Йоркския университет. И там си намери работа по специалността в една компания, която работи. Тя е компания, която внася в Щатите световна продукция, предимно европейска, но и много други филми. Българският филм Дзив беше тази компания го подработи и го приготви за представяне и за пускане на американския пазар, както и много други филми. Но повечето от тези филми са independent, независими продукции и той там му е него, нали, там това според него истинското кино, а не холивудската продукция, която е в повечето пъти комерциална, по-комерциална, нали, по-така. Макар че много често едни и същи артисти участват и в двата вида продукции. Но сякаш наистина в Холивуд повече се реализират нещата. Например, сериали като CSI Miami, CSI New York, CSI Miami, те се филмират, технически се реализират в района на Лос-Анджелис. Също така и много други, но идейно се концепцията се подготвя в Ню Йорк, може би, така от една група. Разбира се, има и много сценаристи, които са в района на Лос-Анджелис. Вие сигурно преди 1-2 години знаете за техните стачки, нали, които те непрекъснато стачкуват за повече авторски права и така нататък. Синът ти тогава е реализирал детската си мечта. Да, той реализира детската си мечта и той обогати, нали, именно с тази жажда за по-стойностно кино. Защото заглавията, които неговата компания подготвя за пазара, за американския пазар, аз имам преди за веригите от кина, там тези заглавия са повечето индепендент продукции, на независими продукции. Добре, Дзив твърти ли са по кината в Щатите? Сега това... Те ги подготвят, а след това самите киновериги решават дали да ги вземат. Така ли е или? Те за да почнат да подготвят, киноверигата вече трябва да е проявила интерес. Че ще вземе този филм, за да го прожектира. Някои от заглавията отива директно на DVD. Дори от американските филми, които се подготвят, които се произвеждат, си се знае, че този филм отива директно на DVD. Той в салон няма да влиза. Има такива, нали, да кажем, екшени и такива неща. Но Дзив, сега аз не знам никакви подробности за съдбата му, дали е пускан в кина, дали е пускан само на DVD, това не знам. Със сигурност DVD е направено, нали, но ето един пример, нали, как между световни заглавия влизат все по-често, нали, и така специално на източното крайбрежие има страшно много кина, които дават индепендент продукции.
от този сорт. Те са Focus, тази марка на филми и други подобни, нали? Да се върнем към теб. Да. Така че той в това отношение